Яна Язова е българска писателка, автор на стихове, разкази, статии и пътни бележки в периодичния и литературния печат. Първите и три книги са стихотворни сборници. Тематичните мотиви в тях са свързани с чувствения живот на жената, с мистичната сила на природните стихии, с националната съдбовност и символика. Това, което ги отличава от общата интимно-сантиментална гама на женската поезия през 30-те години на 20-ти век и социалната тема. Поетесата прониква в психиката на социалните низини и пред сеща гнева и озлоблението, които ще разрушат устойте на обществото. Както в лириката, така и в прозата си, тя проявява влечение към психологическото. Творческите и пристрастия често са свързани с историята. Тя е автор и на първи исторически роман с не българска тематика Александър Македонски. Яна Язова умира при неясни обстоятелства, но остава в историята народната литература като автор от най-високо ниво.